Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп възнамерява да отнеме достъпа до секретна информация на шестима бивши висши служители на разузнаването на ФБР и на Белия дом заради критиките им за поведението и позицията му на срещата с руския президент Владимир Путин в Хелзинки. Обмислената мярка ще засегне Джон Бренан и Джеймс Клапър, съответно директор на ЦРУ и на Националната разузнавателна служба по времето на президента Барак Обама, генерал Майкъл Хейдън, директор на ЦРУ, а преди това на Агенцията за национална сигурност при президента Джордж Буш младши, съветникът на Обама по националната сигурност Сюзан Райс, бившия директор на ФБР Джеймс Коми и заместникът му Андрю Маккейб. Става дума за господата Бренан, Коми, Клапър, Хейдън, Макейп и госпожа Райс. Президентът обмисля тази мярка, защото те политизират темата за Русия и дори в някой случай монетизират достъпа си до секретна информация, отправяйки безпочвени обвинения за неуместни и неподходящи контакти с Русия. Твърденията им, че президентът е бил повлиян по някакъв начин от Русия, са крайно неуместни и неверни. Сандърс отрече, че президентът иска да накаже висши служители от правоохранителната система, че упражняват правото си на свобода на словото. Според американското законодателство, служителите на разузнавателните агенции запазват достъпа си до секретна информация след напускането на длъжностите, които са заемали. Джеймс Клапър определи пред CNN решението на Тръмп като ужасен прецедент и насилие срещу системата. Говорител на Андрю Маккейб коментира, че неговия достъп е бил деактивиран по-рано през година. А приближен на Джеймс Коми заяви, че той не чете секретна информация от момента, в който беше уволнен от директорския пост в ФБР. Висши демократи осъдиха намерението на Тръмп да лиши от достъп до секретна информация бившите служители на разузнаването и попитаха риторично дали това не е превишаване на президентските правомощия.